Общинските съветници на Казанлък на 60-тото си заседание приеха общия устройствен план на долината на Тракийските царе. Главният архитект на община Казанлък Ивелин Недялков поясни, че планът общ устройствен план за долината с изявено културно наследство е започнат със съответните процедури, обществена поръчка, избиране на изпълнител и всички следващи етапи. Плана обхваща част от територията на община Казанлък в северната си част и част от землището на село Бузовград, защото това са територии извън населените места на общината, които са изпълнени с много артефакти, знаете, тракийските могили около от Кран до Шипка. Те са над 1500, социализираните са няколко и ние държиме да развиваме тази културна дейност, този културен туризъм и за в бъдеще. Този план, който днес приеха общинските съветници, който след обявяването му ще бъде вече закона, по който ние ще вървиме напред за в бъдеще, закона, по който ще можем да си правиме и разкопки, да си социализираме останалите гробници. Мога да ви кажа, че по норвежката програма Хелвеция и Грифони бяха включени на първо институционно ниво, са приети и сега, след като имаме вече този план, ние ще можем официално да си подадеме и останалите документи, които реално ни липсваха, защото този план се изготвя във времето, свързано е с съгласуване с много институции, с много министерства и най-важният документ, който ни издаде Министерството на културата, го взехме преди известно време, може би месец. Минахме последния експертен съвет по устройство на територията, одобрихме плана и вече това е факт. Най-важният документ за гробниците по този проект е издаден от Министерството на културата. Предложението е прието и на експертен съвет по устройство на територията. А днес Общинският съвет прие този план, коментира в заключение архитект Ивелин Недялков.